асфалта отзаду. Засили се. Трябва да се. Не му трябва. Трябва му да се. Давай. Върти ляв, десен, бе! Ще излезе, дай! Малко. Бе, дай го, бе! Малко дай! Дай десен газ, бе, ще излезе! Ай се, но леко лъщи само назад и давай. Десен! Пак. Малко лъшки назад. Аре, излезе, бе, кой я варниш? Де му е радиостанцията да му карам? Или ще вари, или няма вари? Той излезе, че спря. Не, бе. Докато въртиш, върти волана! Айде! Браво! Това е Сузуки, бе!